Чай малко сега. Та днес ще играем една игра. Смисъл, не знам точно как се казва. Ще видя, ако мога да оставя линк до описанието. Ето и играта. Натиснах play един път само за да я пробвам какво представлява смисъл. И съм доста изненадан от нея, много ме кефи. И да. Но може би ще си махна камерата. Тъй като това ми пречи. Ще съм без камера. И сега започваме да знам какво трябва да правя. Да ви покажа, така трябва да се мести. Обаче сега малко лаги е така. И да убираме така е човечета. Като главното човече съм аз тук голямото. И трябва така да продължаваме да убираме. И по този начин ще убиваме и други хора, тъй като те имат по-малко от нас. Тези, които имат по-малко от нас, можем да ги убием. Тези, които имат повече. Ето този имаше повече. Ме уби. Безплатен спин. Пак. Както ми беше изписал. Но трябва да гледам реклама. Аз няма да го я гледам. Така че плей. Просто. Та това е играта. В момента и доста лаги. Като си изтеглите, не е чак така. Да. Сега. Ще направим една нова игра. Добре. Човечета. Сега не трябва много да се стремя да убивам други, тъй като... Те може да имат повече от мен. Така че първо да си взема повече. Ай така. Управлявате го като движите така на екрана. Е така. И ето виждате колко човечета започнахме да събираме. И така се продължава. Ето аз съм на второ място. Между другото има и места. Което чак сега го видях. И когато убиваш някой, ето, този го убих, тъй като имаш малко човечета. И да, в смисъл, просто убивай го. Ето, е така, целта е да събереш повече човечета, това вече го обясних. И да се блъснеш в други и по този начин да го убиеш, тъй като те все едно се борят, а ти в смисъл имаш повече човечета. Вау, събрах доста човеченца. 140. А този, който е на първо място, е с 150. Аз сега ще събера повече, тъй като... Не! Той има повече от мен и сега иска да ме убие. Не, няма да стане. Или пък ще стане. Трябва да му извърти някакъв номер. Минам от тука. Върви! Не! Човечетата ми! Останах с малко. С 15 съм. И лаги ужасно. Не! Да. Това е като цяло играта. Ще направя още една-две игри и може би ще спирам видеото, тъй като... Може би не ви е много интересно и не виждам какво толкова може да гледате в тази игра. По-интересно е да играете, отколкото да гледате. Но да. Може да започна поредица. Между другото, може би после сте го видяли. Че съм качил сигурно, или не съм качил, не знам, едно видео, а защо лаги толкова, на Майнкрафт. О, дядо Коледа, чакай малко, дядо, дядка,
Защо не умираш, дядка? Той не умира, а умря. Чай, че не се доказах видео на Майнкрафт, което е с модове. Показал съм смисъл, зависи дали гледате това видео, дали сте гледали вече онова. На смисъл няколко мода в един седмо, защото смисъл са повече модове. Съм ги включил, но в един сервер някакво малко се и бъгна. И поради това са повече нещата от различни модове. И това ще е такова нещо с модове видео, за да ви покажа, ако искате да си ги изтеглите. Ще ви покажа приложението, от което съм ги изтеглил, тъй като от приложение. О, тук има доста. На второ... на трето съм вече. Не! Махни се, бе, ръгби! О, аз още съм жив. Още съм жив. О! Аз вече имам много, но вече умрях. Еми да, хора, това смятам да бъде видеото. Сега вече мога да се покажа. Тъй като... В смисъл вече не, няма да играя повече тази игра. В смисъл на видео. Ще продължа видеото. В смисъл това видео вече спирам. Защото спирам да играя. И почвам другото видео, което казах, че може би сте го видяли на Майнкрафт. Да. И после и друго видео също ще има. Което ще е, че... В смисъл, започваме на ново поредица и на Майнкрафт. В един ще създам нов сървър. И ще снимам и отделно и в един друг сървър. В който съм направил, в смисъл... Абе, да го кажа, открил съм End портал. Имам и Nether портал. И съм доста развит там. И показал съм... Не, всъщност не знам дали съм го показал на клип. Не съм. И ще ви го покажа. И да, между другото, това е. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за канал ми, то с камбанка. Та когато прави да, вие да получавате известията. И да, аз бях Данио Промастър, вие бяхте промастърите и ще се видим следващия път. Чао!